евро. Кой не е чувал за тях, бих казал поета, но това са много малко хора, вероятно около стотина по време на официалното представяне на тази нова марка за българския пазар. Испанска марка, фалирала през 80-те и сега с парите на Чери я съживяват. Стартират без електромобили с 3 модела, бензин, хибрид и това е флагмана 900 плъгин хибрид, голяма 40 кВт батерия, DVG 1,5 литра и цели 3 електромотора, системна мощност 428 коня и обещания за до 140 км само на ток. Типично за китайските модели, типично за флагманите им, кожа, премиум материали, гигантска панорама, естествено, топ аудиосистема с високоговорители дори и в подглавниците. Всичко е топ, а на пазара стартират и с доста дебели отстъпки до 5000 евро.